на най-престижните награди в книгоиздателския бранш в България е именно тук, в Националния дворец на културата, където за трета поредна година се провежда и Софийския международен литературен фестивал. Тази година, знаете, то е с фокус книгите и писателите от Иберийския полуостров. Казвам от особена важност, защото знаете, че е време на глобална неврологична обстановка, на политически сътресения, на протести, въобще на липсата на слънце, струва ми се. И в това време, това пространство тук, Националният дворец на културата, което всъщност е унаследено от социализма, през последната година, благодарение на директора му Мирослав Боршош и неговия екип, всъщност се превърна в един оазис на нормалността. Както казва моя приятел и издател от издателство Жене 45 Манол Пейков, полуостров на нормалността. Ето, ако има много такива полуострови, в един момент всичко ще стане остров. Нали така, може би. Има тук нов театър, театър Азарян и нов театър НДК. Също така има ново пространство за съвременен танц и перформанс, ДНК, изложби, събития, концерти, премиери на книги, да не забравяме новия литературен клуб Перото. Там в момента е подредена първата изложба в Перото. Тя е на художника на издателство Сиела, Дамян Дамянов, който направи прекрасните илюстрации към новото издание на приказките от 1001 нощ, приказките на Шехерезада или Шахразад, както в оригиналния вариант. Той направи и илюстрации към Малкия принц, новото му издание, също приказки колкото усмивка на Джани Родари и Нарисувай ми овца, която също е вдъхновена от Малкия принц. Та всички тези илюстрации могат да се видят в изложба там до 14-то, отидете ги вижте. Надявам се и вие като мен да виждате особен смисъл наистина в това да сме тук заедно, в този полуостров на надеждата, смея да кажа, защото всички, които се интересуваме от книги и най-вече от проявленията на човешкия дух, имаме нужда от точно такива празници като този днес. И най-вече да говорим за книги, книги, които са за пример. Всъщност това е смисъла на наградата Златен лъв. Всъщност наградите се организират от Асоциация Българска книга, която повече от 20 години обединява лъвовете книгоиздатели и лъвовете книготърговци у нас. Това са хората, които през тези 20-25 години носеха, носят и ще продължават да носят отпечатаните факли, наречени книги. Преди да разберем кои са златните лъвове, победителите за тази година, ще ви припомня регламента и философията на тези награди, на отличието. То се присъжда в две категории. Награда за най-добър издателски проект «Златен лъв» се присъжда от експертно жури за книга или поредица от книги с оригинален замисъл или с приносен характер за българската култура, които се отличават с висока стойност на текста, като съдържание и стил, принос към образованието и науката, с добър превод, оригинален дизайн, илюстрации и въобще добро полиграфическо изпълнение. До участие се допускат само проекти, осъществени в нашата любима страна България. За тази награда всички издателства номинират свои издания, а журито от специалисти в книжния сектор избира традиционно победителя. В състава на журито тази година влизат представители на професионалните организации в бранша, художници, преводачи, поети, писатели, литературни критици, литературни историци и полиграфисти, въобще хора, които обичат книгите. Всеки път журито е такова. Но тази година експертното жури е в състав професор Валери Стефанов, моя професор от Софийския университет, също така професорите Виктор Паунов и професор Кирил Гогов от Националната художествена академия, освен тях Мариан Кенаров, Младен Влашки, Рада Шарланджиева, Стойко Василев, Федя Филкова. Другата категория е журналистическата, наградата за издателски проект с най-голяма обществена значимост. Тя се присъжда за книга или поредица от книги,
които разглеждат важни за обществото проблеми и са предизвикали широк обществен и медиен интерес. В номинирането и определянето на наградата участват журналисти, които отразяват книжния сектор. Номинациите за тази награда идват от членовете на журито и чрез гласуване се избира носителят на отличието. В състава на това журналистическо жури тази година са Аглика Георгиева, моите любими колеги Андрей Захариев и Георги Ангелов, също така Гриша Атанасов, Дарина Анастасова, Евгения Гигова, Пепо Йорданова и Петко Тодоров. Те определиха следните награди. Номинира се поредицата Етоси на издателство Критика и Хуманизъм. Моля Евгения Гигова да заповяда за допечен. Има ли представител на Критика и Хуманизъм? Да, за сега разбира се ще остане наградата тук при нас. След това ще продадем. Номинира си книгата Лунатици на издателство Ера. Наградата ще връчи Аглика Георгиева от новина. Болен не може да присъства, но страшно благодарим за оказаната чест. Тази книга наистина е перла в нашето издателство. Радваме се, че и други си я оценили. Андрей Захариев ще връчи следващата награда. Тя е за поредицата Библиотека Извори на издателство Изток-Запад. Честито и мисля, че има нещо много логично и се радвам. Здравей, Силвия. И се радвам на това, че се пада точно на мен да дам на Изток и Запад, тъй като човек на хуманитарните науки. Философ, човек, който дори е превеждал една книга за Изток-Запад, макар и преди много години, свързана с средновековната цивилизация, с най-голямо удоволствие да дам тази награда на това издателство, което просто прави много важни неща за развитието на хуманитарната култура на български език в България. Заповядайте и честито! Бих искал от името на всички колеги да благодаря за отличието, да благодаря на всички вас и всички, които спомогнаха това събитие да стане реалност. Благодаря.